Сърдика, там майка ми и баща ми бяха на квартира. И аз там се родих. Те се изнесоха. Те живяха в факултет известно време при дедо ми и баба ми. Също така ти получаваш името? Да, на дядо ми и Васил. Той е бил роден на 14 януари, точно когато се празнува циганската нова година. И така той. А така той получава името си, Васил. И аз така съм кръстен на негово име. И така смея да кажа, че с достоинство носа неговото име, с радост може си. Бил красив човек, хубав. И най-вече хубава душа има. Като човек е бил хубав. Каква му е била професията? Ами... Той се занимавал с много неща. С коне, с най-вече с кошничарство, плетене на кошници. Много хора са идвали пред него да ги лекува. Щупени, навекнати неща. Той е помагал на много такива неща. И явно го е носил от преди това от някъде. Това нещо, защото виждам, че брат ми стои, че той също им носи и такива качества, умения. Имам спомени от детството си, когато сме ходили пред тях на гости, как цялото семейство са се събирали, моите чичовци, леви, при тях и това са били едни от най-красивите моменти в живота ми. Плетяли са кошници и тези още остава мириса от духанието на пресни върбови клонки вътре. Е неописуемо как това усещане, този мирис ухае цялата къща. Тази атмосфера на селото, на вкусните манджи, които приготвяше баба ми, тези разкази нощни за различни същества, такива истории, които стават като... В един момент ти не знаеш истина ли е, не ли, но го приемаш като чудо. За едни говореха, дедо ми говореше за разковото, за едно същество, което се явявало само на добри хора. Онези, които са чисти хора. И говореше за един човек от нашето ром, който е бил, как се казва, Тутуле му вика, който е бил много чист човек. Та на него му се е явило такова същество, което е закрилник на съкровище, на злато. И понеже той е бил много чист човек, на него му се явява това същество и му показва къде се намира това съкровище. Е такива истории, интересни, ние ги слушахме с захлас. И много такива подобни приказки се говореха. Беше интересно. Нямахме телевизор, нямаше такива неща от съвремето. Просто един приказан свят, романтичен. Приказан свят, който ти остава завинаги в душата. О, да, когато сме живяли в Сердика, там аз имах точно... Затова става въпрос за контакта между поколенията. Аз прихванах това нещо от моите братовчеди, които те са били абсолютно за мен като вълшебници.
умели са да рисуват по-големия брат от двамата братовчети, защото са батко Коце и батко Валю, са били двама. И батко Коце, по-големия, той е бил много изключително даровит, не само в рисуването, но и в пеенето. Той е бил сръчен. Всичко му се отдавало. И когато е рисувал, когато са рисували на обикновени хартии, това, което се появявало на листа, ме впечатлявало страшно. И така аз се прихванах. Исках да опитам и аз да видя как тази магия от невидимия свят, от празния лист, изведнъж се появява нещо пред теб. Това е за мен бил... Още си е магия, защото този свят, вътрешен свят е вътре в тебе, никой не го вижда. И когато се появи на листа, очевидно всички го виждат, нали така? Но самия процес, какво става в главата ти, как трябва да твоята ръка да има умението да го направи, да го изрисува. Представяте ли си каква комуникация между вътрешния свят, онова, което си мислиш, онова, което ръката ти може да направи. Това са много... Ние даже не си даваме сметка колко са важни тези неща. Но само сърцето, което те имаш влечение към това, искаш да го правиш, тогава като че и по някакъв магия всичко се синхронизира и накрая се получава резултат. Всички приказки са кодове. Кодове как да израснеш, как да израснеш като добър човек, как да се ориентираш в живота и кое излиза на първо място. Доброто, красивото, да бъдеш честен и премежите, които се явяват по пътя на героя, това всъщност те правят, те карат да израстваш. Всички онези, които ние мислим за негативни неща, пречки и бариери по пътя, всъщност това са едни помагала, трудностите те правят да бъдеш по-силен, да израснеш, да бъдеш по-устойчив.